Добър вечер! Утре отново ще бъде слънчево и топло. Минималните температури ще са между 5 и 10 градуса по Черноморието до 13. Вятърът от запад-северозапад ще се усили до умерен, в Дунавската равнина временно и силен. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за октомври. Над планините ще е предимно слънчево. Ще духа умерен по билата до силен северозападен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е 14, а на 2000 метра около 7 градуса. На Балканите ще бъде слънчево. Временни увеличения на облачността ще има над северна Румъния. Вятърът от северозапад ще се усили, температурите ще са малко по-високи. Топлата въздушна маса, обхванала Западна Европа, ще се пренесе към централноевропейските страни. На изток ще бъде сравнително студено. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще остане предимно слънчево. Циклон ще определя времето на британските острови. Там ще бъде облачно и дъждовно. Слънчев ще е денят над Южна Европа. У нас в събота по-значителни увеличения на облачността ще има над източните и планинските райони, но вероятността за валежи е малка. Вятърът ще отслабне. Дневните температури ще се понижат с 4-5 градуса. В неделя и в началото на следващата седмица ще бъде предимно слънчево. Планинските райони ще се затопля. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!